В тази лекция ще се запознаем как да изчертаваме в един изглед в прозорец за iPhone. Създаваме проект ViewBasic и го кръстваме Test Draw. SDK-я създава необходимите файлове за едно ViewBasic приложение. За да можем да чертаем, ние трябва да си създадем един нов файл, който трябва да бъде от типа Object-C клас и от типа UIView. Този клас го кръстваме Test Draw View. В този клас ние ще чертаем нашите картинки върху приложението. За целта отварям HIP файла, избираме View-то и съответно при кастомизацията на класа ние избираме какъв клас да бъдем и ние ще избираме нашия клас да бъде TestDrawView. Тоест идеята е, че този изглед на TestView контролера трябва да бъде свързан с създаването на новия клас TestDrawView. Нека да разгледаме какви функции има този клас. Тук са две основни функции. Нас интересува тази функция, която изчертава и тя се нарича DrawRect. Какво ще рече това? Че при стартирането на този View контролер, ако тази функция не е закоментирана, се изпълнява нейното съдържание да се изрисува нещо в текущия изглед. Текущия изглед се рисува с функциите на CG контекста. За целта ще създадем два функции. DrawDirect и функцията DrawPath. Има с два различни метода могат да се чертаят в нашия изглед View. Първият е директен. Съответно, за да чертаем, ние трябва да имаме някакъв контекст за чертане. Така че трябва да предадем и някакъв параметър, който да бъде от тип CG контекст референс и го кръщаме ACTX. По аналогичен начин и при другия метод с пътеката пак трябва да получим някакъв CG.
контекст ref, който пак да се казва по същия начин ctx. Първото нещо, което трябва да направим, когато използваме едно изчертаване в view файла, е да запълним състоянието, последно състояние на нашия контекст. Той се изпълнява с функцията cg контекст save state с аргумент контекст reference. И съответно, след като извършим всяка вид манипулации, трябва да възстановим старото състояние, което се възстановява с функцията cg контекст restore state и аргумент пак нашия референс. Следващото нещо, което трябва да направим, е да сложим някакви цветове на нашите графични рисунки. Пак използваме cg контекст set RGB. Имаме два цвята, единия за цвета на линиите, другия цвета за запълването. Използваме цвета на линиите. Като аргумент трябва да продадем един контекст референс и следните параметри за червено, зелено и синьо. Това са числа с дробни числа, като максималният размер на всяко е единица. Ще изберем тази линия да бъде червена. И накрая на прозрачност ще бъде непрозрачна. Съответно, ще избереме цвят и за запълване. Първият аргумент пак е нашия контекст референс. И ще избереме цвят за запълване жълто. Жълто се състои от равни части червено и зелено. И ще го направим полупрозрачен цвета. Следващото трябва да запълним някаква фигура с цвят. И извика се пак функция на cg контекст. Fill елипса, декларирана в някаква правоъгълник. Както се очаква, първият аргумент пак трябва да бъде нашия референс. Вторият аргумент е променливо типа cgRect. Тук можем да използваме функцията cgRect make, която съответно взима 4 параметра. Координатите на началото на един правоъгълник, съответно неговите размери като ширина и дължина. Избираме. Ще бъде най-горната лява точка, един правоъгълник, по-скоро квадрат, с размери 100 на 100. И
Разбира се, най-накрая трябва и да изчертаем една линия с цвета, с която да затворим нашата фигура. Използва се с функцията CG контекст add елипсен рект. Пак си използваме нашия контекст референс. Пак викаме функцията CG rect make и ще запълниме същия квадрат с една линия отстрани. И накрая трябва да извършим самото чертане. То се извършва с функцията cd contract stroke path. И съответно се извиква функцията. Значи ние сме създали една функция, при която трябва да изчертава в горния ляв ъгъл една окръжност, която е запълнена с жълт цвят и има червени контур. Отиваме към нашата функция drawRect. Първата работа, която трябва да направим, е да си вземем контекст за чертане. Този контекст за чертане, за съжаление, имаме достъп до него само в тази функция. CG. Контекст. Ref. Кръщаваме го. CRef. И се взима с функцията CG. Извинявам се. UI graph get current context. И извикваме функцията, метода. Всеки метод в нашия клас се издвиква с self. И функцията се казва drawDirect. И подаваме аргумент си. Компилираме и стартираме. Както виждате, изчерта се в горния 10 една окръжност с обиколена с червена линия и запълнена с жълто. Не ни харесва, че са малко тънки нещата, зато и можем да направим друга настройка. CG контекст set line width. Като аргумент пак се приема някакъв контекст референс, а дължината ми каква да бъде? Дължината ще бъде с 3 пиксела. Запомняме, компилираме, стартираме. Както виждате, вече границата е по-дебела. Сега ще покажем и другия метод, при който се използва така наречената пътека. По същия начин си запомняме състоянието и на края на функцията ще го възстановиме.
И ще създадем пак цветове. Set RGB, цвят на линията, нашия контекст, референса към контекста. Тук ще направим линията да бъде зелена. И непрозрачна. Съответно ще създадем и цвят за запълване. Първи аргумент е референса. Какъв ще бъде цвета на запълване? Ще го направим виолетов. И съответно ще сложим една дебелина на линията. Пак се отнася за нашия контекст. И пак ще бъде 3 пиксела. За да чертаем пътечка, ние трябва да създадем някаква пътечка, в която да запълним някакви команди, които се изпълняват във вид на чертане. Зато и се използва функцията BeginPath и ClosePath. CG контекст BeginPath с аргумент контекст за рисуване. И накрая трябва да затворим тази пътека. Пак с аргумент нашия контекст. Сега ще изчертаем пак една окръжност. CG контекст елипс, но ще сложим в лявия край. 200. Създаваме CG RectMate 220, 0, ширина 100, височина 100. Както виждате, тук нямаме запълване. Запълване се получава, когато извикваме чертане с пад. Използва се функцията CG контекст draw пад. Пак като аргумент нашия контекст. И тук вече е интересното, че трябва да се покаже начина на запълване на кривата. Това са дефинирани константи. Ние ще използваме константата. K. CG Path Fill Stroke. Тази константа показва, че ще запълваме и ще изчертазяме линия. Значи, каква е разликата между директното и с пата?
че тук нямаме, отпада една от функциите fill, ellipse и rect. Съответно отиваме self draw path C ref. Запомняме, компилираме и стартираме. И както виждате, се получава втората окръжна за вляво с зелена обвивка и ливаво запълняне. С това ние показахме как в един прозорец, използване на функциите на CG контекст, могат да се рисуват най-различни криви, прави и елементи, които са необходими за някакъв наш специфичен графичен интерфейс.